Ако ти си шофьор, програмист, офис служител, козметик или работата ти изисква от теб да си неподвижен, разбирай, правиш само 3-4 хиляди крачки на ден, това видео е за теб. Днес ще говорим за настолните професии, убиеца на нашето здраве. Прекарването на 8, 10, дори 12 часа в седнало положение днес се приема за нещо нормално. За последните 50 години ежедневието ни се промени коренно, но нашите тела са същите от преди хиляди години, създадени да бягат, да скачат и да тичат, да са в постоянна активност. Когато лишим тялото от движение, то буквално забравя как да функционира ефективно. Резултатите са видими за всички. Качване на килограми, схващания и гръбначни изкривявания. Но какво се случва вътре в нас на хормонално ниво? Хормоните са химичните пратеници на тялото. Те казват на клетките кога да складират мазнини, кога да горят мазнини и как да се справят с стреса. Продължителното стояние на едно място действа като грешен сигнал на тези хормони. Когато се движиш, мускулите, особено големите, като тези на краката, изсмукват глюкозата от кръвта и я използват за енергия. При застояване мускулите стават пасивни и спират да реагират ефективно на инсулина, хормонът, който пренася захарта. Сега веселата част. Тялото започва да произвежда все повече инсулин, за да си свърши работата. Високите нива на инсулин буквално заключват масните депа и казват на тялото: спри да гориш мазнини и започни да складираш всичко. Съответно това води до много лесно напълняване и рискове за диабет. Седенето пред екран под напрежение, крайни срокове, имейли и срещи активира хормона на стреса кортизол. Когато си под стрес, но се движиш, например бягаш от опасност, както са правили предците ни, тялото изразходва този кортизол. Когато обаче стоиш неподвижно, нивата на кортизол остават критично високи. Това води до натрупване на най-лошите мазнини, именно висцералните мазнините, които се натрупват около органите. В резултат на което влошава се съня, засилва се глада за вредна храна. Забелязал ли си понякога, че колкото по-неподвижен си, толкова по-гладен се чувстваш? За това са виновни два хормона. Лептина, който казва сити сме, и грелинът, който казва гладен съм. Обездвижването нарушава комуникацията между тях. Тялото развива резистентност към лептина. Сигналът за ситост реално не стига до мозъка и ти се яде, въпреки че нямаш нужда от тези калории. В резултат на което тестостерона и хормона на растежа спадат. Тези два хормона отговарят за мускулната ни маса, поддържането на здрави кости и бързия метаболизъм. Те се стимулират главно от физическо натоварване. Когато целият ден е прекаран в застой, нивата й падат, което те кара да се чувстваш отпаднал, без никакъв тонус и енергия. Как влияе това на физиката ни? Освен хормоналната буря, застоянието удря директно конструкцията на тялото ни. Изключване на ензимите за горене на мазнини. Когато седне за по-дълго, тялото спира производството на ензима липопротеин липаза, който разгражда мазнините в кръвта, вследствие на което горенето на калории спада до минимум. 1 калория на минута. И не на последно място, гръбначни изкривявания и болки. Човешкият гръбнак има естествени извивки. Седенето, особено изгърбен, оказва огромно влияние върху дисковете. Отслабва мускулите на корема и седалището, изкъсява бедрените флексори. Резултата е хронични болки в гърба, кръста и рамената. Напиши ни застой в коментарите и ние ще ти изпратим подробно ръководство как да го пречупиш. Ако ти харесва това, което правим, харесай, коментирай и ни последвай.